Здравейте, приятели! В това видео ще ви разкажа някои неща, сериозни неща. Това е извънредно обращение общо взето. 22-ри сме днеска, 6-ти месец, 21-ва година. Навън на практика военно положение, погледнете небето. Така, по медиите твърдят, че това е прах от Сахара, но всъщност това е нещо съвсем различно. Небето е розово, ако има планина около вас, може да видите, че нещата още не са окей. Не са окей и затова трябва да вземем едни много, много сериозни, важни мерки, за да запазим здравето си. Постоянно правя различни неща с метелен, с йод, с други компоненти, които пречистват нашия организъм, с ферменти, специални сапуни, метеленови и така нататък. Все повече се докладва за различни аномалии, свързани с въздуха, с водата. Идва четвъртата вълна, делта вълната. От морето излизат странна пяна, странни слузи. Тук дори си направих вряла вода, за да проверя дали всъщност в нея има бяла пяна, защото по някое време се е случвало в София да има такава. Зависи квартала какъв е, но в момента водата изглежда наред. Въпреки че ако имате дестилатор, може да видите какво остава на дъното на водата и нещата не са въобще не са приятни. Момент, сега ще ме изчакате малко, ще покажа на моят дестилатор какво има. Така. Ето как изглежда дъното на дестилатора за вода. Всичките буклуци остават тук. Може би това е нормално. За мен лично е нормално да има бели остатъци, не такива с един неприятен аромат. Така, продължавам нататък. Оставям тази вода, изглежда сравнително наред, въпреки че на дъното има някакви частици. Това е вода от мивката, чешмяна вода. Сега, ако сте чели последните новини, ако се слушвате, защото трябва да четете между редовете, може би сте забелязали, че във Варненско, Добричко, там горните краища, водата е негодна за пиене, защото е доста токсична, доста отровна и на други места има такава вода. Също така забелязвате, че от морето излизат пяна, която е много странна, с някакви водорасли. Това може би е бялата слуз, която шества в момента в Индия и четвъртата вълна, не случайно е речът индийски щам. Сега, мерките, които взимам, важат не само за мен, но и за... Значи, ако чувате тук шум от някакво животно, сега ще го покажа. Така. Ето го животното. Тук се е къпало, преди малко се взе една вана. Тази вана я правя с син йод, понякога с метеленово синьо, за да може животинката да бъде здрава. Да. Изпитва стенична треска, мокрото животно. От време на време се обажда, но сега не му е певческия период. Така, взимам мерки за него и доста добре се чувства, доста щъкащо. Навън времето не е окей. Прах навсякъде, жълт прах по автомобили, по сгради, по парапети, по всичко. Вижте как не иска да бъде снима. Така, тук още показвам едно много мощно средство. Това е дивата паста с глини, соли, архея. Вижте какъв уникален редокс потенциал има. Просто това е, има метелено синьо в нея, затова може би е толкова мощен редокс потенциал. Минус 523. Това нещо избива всякакви гъби, плесени вируси и каквото се сетите. Така, връщам се на видеото, което заформих специално за вас и ще се отстраня малко от скачащата птица, защото когато съм до нея, когато и говоря на главата, нещо не изслуша главата. Така, какви са мерките? Мерките са такива, че хората взимат от мен метелено синьо като обезумели, защото може би преди месец и половина-два го започнах да го предлагам, но ползите, които усеща, са толкова сериозни, че те взимат втора доза за себе си, трета, четвърта, за близки, за познати, за роднини и така нататък. Лично и аз да си призная, не мога без метеленовите капки. Казал съм на хората в нормални времена, при чисто време, без околни вредни влияния, че една капка при тази концентрация 1,5 грама на литър е достатъчна за 10 кг тегло, лично тегло. Но
Лично аз имам по 20-30 капки. Тук от два дена съм целия подут, нямам никаква енергия, но с нощта реших да пробвам повече метелен и отново се качих на пътеката под 5 минути на километър, което е доста добро постижение. Имах така енергия, въпреки че излишно тегло, подуто тяло и така нататък. Сега, вършат работа. Сега, метелено синьо, значи направил съм такива две композиции. Едната се води голд, другата се води силвър, едната има беладона, другата има активиран коноп и много други съставки. Едната съставките са 12, в другата са 16. Има хинин, има пилин, има куркума, чесън и така нататък. Все активни съставки. Чесън особено сваля кървеното, прочиства тромбите и така нататък. По принцип, златния вариант има нанозлато, другия има сребърно също. Златния вариант е предназначен за основно за прочистване на лимфната система, където тя е атакувана, компрометирана от всички плесени, паразити, бурели и така нататък, от кърлежи, маларийни компоненти и така. Много това е златния вариант. Сребърният за прочистване на кръв, там жлъчка, дроб, тъкани, мускули и така нататък. И за осигуряване на кислороден синтез. Беладоната не е само така успокояващ нервната система продукт, успиващ, така изравняващ напрежението, а е това атропин, чиста форма, който предпазва от всякакви химически отрови, като зарин, като пестициди, хербициди, Монсантота, Roundup и всичко, което се сетите, с което ни пръскат от ниско летящи самолети вечер 2-3 часа, ако ги чувате, това са точно такива, които уж били за борба срещу градушка. Интересно вечер как се борят срещу градушките. Така. Имам още един интересна композиция, наричам го ултраклей. Защо ултраклей? Защото има клеева тинктура, има борова смола, има, мисля, че тамянова смола добавена вътре. Въобще има няколко вида смоли. Това е. Но това не е основната му сила. Основната сила е, че всъщност има йод вътре, така че това е йодна тинктура основно, за разлика от метеленовете. Скоро ще имам и смесена. Смесената е нещо по-интересна. Чаках дълго време агаве за нея. Сироп, защото така има една интересна фантастична книга, в която е описано, че човек може да... Скоро ми го изпратиха, много интересна, че човек започва да вижда в други измерения и един вид се пренася в други измерения, разширява своя частотен диапазон на видимата светлина, която консумира точно тези три продукта. Метелено синьо, йод и агаве излет. Така, това беше в сферата на билетристиката и литературата. Винаги се слушвам, винаги проверявам, понякога много рядко се случва някои неща да не действат или да бъдат модифицирани допълнително, обикновено напоследък тези неща изключително добре действат. Сега, метеленото се използва във вид на пръскачка, като мъгла. Бях показвал скоро как пръска това нещо. Вдишвате го в носа, в устата, това пречиства дробовете, отваря дишането, ускорява метаболизма и както дишате на 20 до 40% от своя капацитет дихателен, изведнъж отивате на 60-80-90%. Опитваха се там с вентилации, с какви ли нещо роти да подобряват тези неща, но не се получава. Всъщност официалното лекарство, дори според Световната здравна организация, е точно метеленово синьо за справяне с хемоглобинния недостиг и отравянето на кръвта с отрови. Т.е. химическия пневмонит, който идва отгоре, и недостига на кислород са предизвикани и затова се налага да се използва метеленово синьо, и то в много хард форма, в вид на инжектиране интравенозно. Може да се използва и перорално, това са официалните наименования, в вид на пиене за превенция, но когато се наложи, венозно се налага, и това е едно от основните, значи това е базово лекарствено средство, включително за нервната система и така и така нататък. Йодът по същия начин, йодът е също базово средство. Така, капките за очи, похвалиха ги много. Особено когато им добавите, аз добавям все повече метелен, колкото повече метелен, по-добре действа. Сега има различни алергени, които летят във въздуха, ето капките синички са. Тук примерно добавих още 5 капки. Още 5 капки добавих, за да има повече. Значи това са пробиотични капки, вътре има сребро, има ферменти и лозов сок. И аз периодично си добавям вътре още метелено синьо. Наистина, много добре виждам днеска, за разлика от други дни. Особено ако прекалите с беладоната, имате предвид, че тя действа мускулоотпускащо и трудно фокусирате на близко разстояние поради тази причина. Не е проблем с зрението, проблем е с мускулите на зрението. Капките за очи, те са и за гърло, и за нос и така нататък. С тях може да си правите инхалация, включително тип мъгла, т.е. с пръскане.
Сега, другите неща, които участват тук, това е примерно дивата паста. Дивата паста, тя е уша за зъби и така нататък. Показах ви нейната стойност, минус 523. Идеално е за устната хигиена, за носоглътката, за вдишване. Справя се отлично, когато имате проблеми по ръцете с екземи, дерматити, сърбежи и така нататък. Въпреки че напоследък направих тази нова композиция, метеленов сапун. Виждате, зависимост от това с каква светлина е бил, може да леко да покафене или да посене. Когато го намокрите, започва посеняването, върху ръката започва да пуска синя пяна. Много интересна структура. Така има доста метелен, има различни карамфили, антигъбични средства. Имам специално видео, над 20 съставки. Интересно. Сега, различни мазала, кремове. Сега много са доволни хората от Baby Beyond Blue. Защо Baby Beyond го кръстих? Защото по принцип е подходящ и за деца, и за нежна кожа. Няма психотропни никакви компоненти, никакви специални корени, билки, масла и така нататък. Декарбонизирани, активирани. Метеленовото синьо е един от най-силните компоненти. И различни билкови изливици, включително лайка, невен и така нататък. Все по-така щадящи компоненти. Вижте, дори и него съм нацапал с метеленова синя. Така, за брадата напоследък съм много доволен от тази композиция. Ароматна е и не е използвал. Няма всичките да ги описвам, да ги хваля. Който иска, може да фане да я прочете и така нататък. Дивата паста е задължителна. Сега, когато има паника атаки, защото паника атаките са, как да го кажа, те са следствие и от електромагнитното облъчване, и от въобще общественото, медийното препрограмиране, предлагането на лоши новини и така нататък, и липсата на организация, на организираната корупция, лошите пътища и така, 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 така. Та, за тези ситуации се използва този балсам за устни, в който има така беладона и коноп. И това нещо успокоява нервната система по един много, много добър начин. Мажете се устните, има аромат много приятен такъв. Сладникаво, шоколадов, ванилов и така нататък. Много тези неща. Има и арома, и цветова терапия. Да, те са и фотоактивни, на определена светлина действат по един начин. Ако ги подложите на инфрачервена, се засилва много тяхно действие. Интересното, че на метелена. Метелена всъщност е червена, обаче ние го виждаме син, защото влизайки с кислорода еди какъв си, инфрачервената светлина го възбужда и обратното, и нашата кръв е всъщност е синя, обаче тя е червена. И затова виждаме в дълбочина нашите вени като синия, не като червени. Това е свързано. По същия начин действа и метелена. Та имаме желязо, което е синьо, обаче ние го виждаме, защото то от инфрачервения спектър започва да изглежда като червеникаво, и обратното, синята кръв пък има мед, която, нали, е червена, обаче всъщност тя става синя. Синя кръв имат различни животни, особено такива, които живеят много по-дълго време, много по-голям цикъл, даже неограничен имат, като рептилоиди, там каламари, какво са, на руски се сещам, обаче на български не се сещам как се наричаш това. Октопони, паяци и някои други създания, които имат синя кръв. Така. Тук, вижте, сложил съм в синя бутилчица, това е метеленово синьо голд. Така, това беше спешното ми обращение, че навън протичат глобални, бойни, отровни мисии. Има аерозолна терапия, включена е вече и водната среда, това е делта вълната, в която има плесени, гъби, модифицирани водорасли. Някога бяха отгледали и бактерии модифицирани, примерно синтията и някои други, които могат да изяждат цели брегови ивици, не само уш, пластмаси и други неща, но те просто всичко разтварят, всичко изяждат, включително и нашите биологични обвивки. Образуват в нас различни болестотворни състояния, рак, тромбози, модификация на ДНК-то, защото бактериите, влизайки в нашето тяло, ако те имат модифицирано ДНК, примерно ГНК, започва да се променя нашето и ние променяме нашия код. По такъв начин, примерно, действат и така анимационно показаните бактериофаги. Бактериофаг е убиец на бактерии, това е вид вирус. Значи, различните бактериофаги имат друго ДНК, което го инжектират в нашите тъкани, най-вече нашите микроорганизми, които пазят нашето ДНК автентично, и нещата се променят. Сега, как бихме могли да си помогнем с тези средства? С натурални и регионални ферменти, т.е. ферменти от почва,
от въздух, от вода, стига тя да не са заразени, от нашия роден край. Защото ние сме били заквасени в даден роден край. И в този, на това място ние постигаме регенерация. Затова, примерно, японците, които живеят в щатите, го работят, успели са там, държат офисите на Toyota, на Honda и на всичко, което се сетите, те поне за един месец годишно се връщат обратно в Япония, именно за да регенерират, да си възстановят метаболизма, за да отслабнат, да се хранят с кимче, нато и всичките суперхрани, които ни ги описваме, и много от тях участват в тези структури. Сега, едно от нещата, които ми помага също напоследък доста, това е синия йод. Синия йод. Обяснил съм, значи, вместо брашно, слагам качество на брашно, тапиока, която реагира на йода, става син. И затова вижте как са свързани нещата. Кихлибарен е жълтия йод, когато се свържи с определена структура, става син. По същия начин метиленовото синьо пък става йодно при някои други ситуации, така че двете са по-скоро антагонисти. И затова се струва да се запитаме как бихме могли да се направим, примерно, вана за крака, в която добавя едното и другото, и примерно кръвната ни система и тъканите смукват йода, абсорбират го, докато лимфната система започва да смуква метиленовото, за да може да се прочисти. Йодът, който сега има 4 основни компонента, самия йод, който може да си го приготвите сами или да си го купите от аптеката. На 250 мл слагате една лъжичка 5% разтвор, слагате една лъжичка брашно, за което говорих, или тапиока, или примерно картофино там, или някакво друго. Стига да има в него наистина нишесте, а да не е просто някакво смляно зърно, в което не е нишестяно съдържащо, както примерно да речем киноата. Друго, което се добавя, щипчица, някаква качествена киселина, примерно янтарна киселина или лимонтоза. Лимонтозото е нещо друго, което си мислите. Оригиналното лимонтоза има друга формула, не е химически компонент. Така, мисля, че имаше и някаква четвърта съставка, но вече я забравях. Значи трябва да има захар, трябва да има киселина, трябва да има брашно и йод. Ето, станаха 4. Много важна съставка напоследък, пречистваща тялото, защото имаме не само атака от въздуха, а всъщност и от насекоми, които летят във въздуха и пълзат долу в тревичката. Това са модифицираните кърлежи, акари, комари, които не са автентични за тези земи, а са допълнително превнесени, примерно от базите на НАТО. НАТО с едното, защото другото НАТО с двете е полезна храна. Така, фъстъчено кисело мляко, в което има пелен, има канела и карамфил. Тези неща действат прочистващо лимфната, кръвната и всяка друга система. Кисело мляко, фермент. Защо от фъстък? Защото фъстъка и соята ни може да ги контролираме и в тях нямаме генетични аномалии животински, висши млекопитаещи, в които се отглеждат доста гадости. Затова се използва растителна суровина. Освен това, вътре, в соята и в фъстъка имаме модифицирани компоненти, основни, от които се изграждаме. Това са водород, въглерод, кислород, сяра, азот и хлор. Нещо, което в животинските продукти ги няма. Примерно няма сярата, няма го в такова количество лесно достъпен азот. И след ферментация, тук нещата се модифицират по един много качествен начин. Затова всичките супер храни, ензими, добавки и така нататък са на растителна основа. Може да проверите. Нали? Няма минато от животинско месо и така нататък. И всички напитки, даже полезни също са на растителна основа. Като става въпрос за напитки, алкохолът не служи за напиване. Ето тази бутилчица, която съм взел тук, не е за напиване, а това е водка, с която разреждам, примерно, която е много, много силен спиртен извлек, да речем от карамфил или от куркума, и трябва да се намали неговия градус, нали? Свалям водка, или понякога, примерно, ако имам цветята няма нужда от супер силен спирт, тогава също може да се добави водка вместо спирт. Спирта се добавя, когато имаме смоли. И затова спиртното съдържание в клеева тинктура трябва да бъде около 70%, а когато е по-малко, клеят не се разтваря достатъчно. Т.е. смолните компоненти изискват по-силно количество спирт, защото са силно спиртно разтворими. По подобен начин се наблюдават нещата и в маслата, и в ферментите, и в водата, и така нататък. Много са нещата, които трябва да се обясняваме. Примерно в много силен спирт се разтваря и, да речем, тамяна. Боровата смола. В някои държави на север пият и
И катран, специален катран за пиене, пречистват го там, по няколко пъти във вода го отмиват, след това го разтварят в алкохол и действа много лечебно, много предпазващо и може би ако има микрорани в нашия стомах, ги затваря, запечатва и както примерно се запечатва с пукана гума. Какво още да ви кажа, приятели? Нещата са тежки. Тази година бях решил, че може би ще спрат с инвазията, с небесната радост, че ще се дадат някаква почивка, че само ще нашашкат, за да може да се боцкаме, обаче не, не и не. Продължават да ни пръскат, продължават да ни тровят, както никога до сега. Включиха вече плесените. Петата вълна за мен ще бъдат сънните болести, запомнете го, различните сънни болести. Там, дали от мухата ЦЦ, дали енцефалита, дали семейната, фамилна сънна болест, която е прионово заболяване, дали сънната апнея, която е може би сравнително най-безопасното, но човек като почине в съня си, това въобще не е безопасно. Така че това ще бъде може би петата вълна. И ще се насложат много вълни. Значи ще имаме бактериални инфекции, химически, които беше първата вълна, беше химическа и електромагнитна. Електромагнитни, химически, бактериални, прионови, гъбноплесенни, всичко, което е открито от така наречените учени, ще бъде мобилизирано, за да може да ни тероризира. Не случайно има храни, напитки, средства народни, които са премахнати, за да може тези средства да действат, които в момента, значи най-безобидни маларийни комарчета, които ни ухапят, в момента предизвикат много тежки поражения. Кърлежите също предизвикат тежки поражения. Борелозните бактерии в тях. Хората няколко са знаели какви билки да използват. Самото метиленово синьо вече е минало в нелегалност. Това е много мощно средство за прочистване на кръвта. Това не е багрил. Това е нещо много повече. И е познато от много, много по-дълго време, отколкото се твърди, че там през 1817 и 40-та година, примерно, някой германски учен го е синтезирал, открил. Не го е открил, той го е преоткрил. Познато е метиленовото синьо още от индийското синьо, от египетското, от синьото на майите. Нали, майите са доста стара цивилизация. Китайската, индийската култура, от римско време още има такива структури, даже тогава са били по-сложни сините. Сините багрила, които реагират на слънчева светлина, които преобразуват електромагнитна енергетика в инфрачервена и така нататък. Така че някога са били по-развити и това нещо. Метиленово синьото, примерно, го показва. И така, приятели, съобщих ви. Имаме лоша новина, продължава да натровят повече от всякога, сух въздух, прах от уш от Сахара, после радиоактивен прах ще дойде, после ще включат пържачките, които са ги сложили на всякъде, за да може всички да натърсне нервата, не може да спим да събуждаме отново 3-6 часа и така нататък. Тези мерки вече ги знаем. Новото, което идва, това са гъбичните, слузистите, плесените, мухалните инвазии. Те са много, много, много опасни. Защото мукормикозата е едно гъбично заболяване, предизвика над 90% смъртност, особено у хора, които имат слаба микробна, бактериална, чревна, да го наречем, микрофлора, въпреки че това не е микрофлора, а това е отделен свят. Там е управлението на цялото ни тяло. Затова трябва да се консумират супер храни. Да, лятото е трудно да набавите кимчи, кисело зеле, истинско кисело мляко, това от магазина не става по никакъв начин, даже напротив, то е зло, защото имаме една лабораторна ялова бактерика, която, нали, като дойдат чуждите плесени, като гръмнат два шамара и тя са на сир. Тя не става за защитник. Защитник са дивите ферменти и то от нашите региони. Истинският ягурт, родопския, който може да отидете събота и неделя, да се го купите примерно от женския пазар или да се го направите сами от лакто, сушена коприва. Кисело зеле, съм ви казал как става лятото, какво зеле всъщност избирате, че кимчето всъщност е концепция, това не е рецепта, може да стане лято, зима, пролет, есен и така нататък. Натото също е супер силна храна. Среброто, метеленът, йодът и всички неща, следете канала ми Facebook ThinkBG или някои неща са описани в блога ми, който се казва по същия начин. Ако много закъсате в нещата, thinkbeyond@gmail.com пишете и ще се опитам да ви дам някой съвет за спасение. А спасението е много трудно, защото навсякъде около нас има зарази, тромбози, ракови заболявания, които всъщност са вид инвазивни, гъбични, некрозни заболявания. Но стига толкова, в други видеа ще допълна цялата тази концепция. Пазете се,
Лошата новина, че ги имате неща, е хубавата, че има начин да им противодействаме. Особено живеем в такава страна, която в момента смятам, че е най-свободната в света. Нямаме правителство, всички се правят на луди, мерките са фиктивни и всеки прави каквото си иска. Въпреки, че тук има нож с две острета, защото много хора варят ножови, когато се побъркат, когато са набоцкани, когато са нервни, че някой друг като тях не си слага парцаля на устата и започват да стават ини съкътлъци. Други не спазват улични движения, трети се чувстват безнаказани, други са останали без работа и хората просто откачат. Спрете им телевизията. Значи на човек, му спрете телевизията, ако му намерите работа, да се занимава с нещо, кучето ще престане да го хапе, шапката ще престане да го стяга и нещата ще се поправят. Ако тогава не се поправят, тогава две стъчки беладона в една цигарка, дърпате няколко пъти и така. Чао!